днес ще си вземем ново скинче, именно на Поко. Вижте, само тук отиваме, ето го, 149 джема, намален на 79. Цъкаме върху него, цъкаме buy 79 джема, цъкаме confirm purchase 79 джема и всичко е като хората. Най-накрая си го взех. Купвам го, дори ми дава тук някакви неща. Забравих пак да го скриншотна, но карайте. Така, вече останах там с 40 джема. И ето го. Ето.